Никой не иска да се чувства самотен. Всъщност, изследвания показват, че доста хора предпочитат да стоят в отношения, в които отдавна не са щастливи, само защото ги е страх да останат без партньор. Тоест, изпитват силен страх от самотата. Една от най-търсените фрази в Google е «Ще намеря ли любовта?». Това значи ли, че голяма част от хората редовно се чудят дали някога ще изпитат истинска любов в живота си. И защо любовта е толкова важна, недостижима и търсена? Ти как мислиш? Сподели ми в коментар. От друга страна, този въпрос загатва за несигурност, страхове и голям стрес около идеята за самотата. И сякаш точно тези ни страхове ни пречат да намерим любовта. Изследователи от университета в Торонто са открили, че когато се страхуваме да останем сами, е много вероятно да се примиряваме с отношения, в които не се чувстваме щастливи. Тоест, много по-вероятно е да сме изцяло зависими от партньорите си и да не можем да напуснем тези отношения, макар и те да не посрещат нуждите ни отдавна. Да си обвързан сякаш е очевидното лекарство срещу самотата. И всъщност не ни ли се внушава, че сме самотни, точно защото и когато сме сами? Имай предвид, че страхът от самотата влияе на способността ни да взимаме добри решения относно взаимоотношенията, в които се намираме. Ти какво би предпочела? Да участваш в отношения, защото се чувстваш несигурна и отчаяна, или заради увереност в собствената си значимост и чувство на истинска любов и възхищение към партньора ти? Чувството на самота често ни кара да избързваме в отношенията, задържани в неподходящи такива, и ни пришпорва да приемаме по-малко, отколкото заслужаваме. Затова е желателно да използваме времето си, в което сме без партньор, за да опознаем и разберем себе си по-добре. За да може да разберем какво ни радва и ни натъжава, какви са ценностите ни, да се научим да обичаме себе си. Когато се научим наистина да обичаме себе си, тогава по естествен начин започваме да развиваме съчувствие, емпатия и толерантност. Практични идеи как да заобичаш себе си може да научиш в това мое видео. Само след като усвоим тези качества, ще можем да ги използваме, за да се научим да обичаме друг. Накратко, първата стъпка, която ни подготвя да можем да обичаме другите, е способността ни да бъдем щастливи сами. И това, че сме сами, съвсем не означава, че трябва да се чувстваме самотни. Да бъдем сами ни дава възможност да придобием увереност и да се чувстваме комфортно, както в собствената си компания, така и в различни ситуации с други хора. По този начин ще можем да вземаме свои осъзнати решения и да следваме вдъхновението си във всеки един момент. Само когато останеш достатъчно време сама и се чувстваш истински щастлива със себе си, ще можеш да култивираш онова самовластено виждане за света, отношенията, парите, децата, живота, всичко. Когато осъзнаеш собствената си стойност, благодарение на това време прекарано насаме със себе си, без да ти е нужен друг, който да ти я дава, само тогава ти започваш да си вярваш, да се учиш, да разчиташ на себе си, да оценяваш чуждата помощ, която ти е дадена. А това са много полезни качества, не мислиш ли? Добре де, а чудила ли си се, след като е толкова полезно и важно да можем да сме сами със себе си, тогава защо изпитваме страх от самотата? Може би, вероятно, защото още от малки ни внушават, че детето, което си играе само на площадката, е странно и нещастно и е хубаво да идем да му правим компания. Също така, ако никой от хората, които си поканил на рождения си ден, не се появят, значи си непопулярен смутаняк. Задължително трябва да имаш придружител, когато отиваш на сватба или на друго важно събитие, защото ако отидеш сама, хората ще си помислят, че нещо не ти е наред. С две думи, щом над 30 годишна възраст си сама или необвързана, значи никой не те иска и ти си развалена стока. Всички сме чували срамните определения за стара мома и стар ерген.
Определение, което съдържа в себе си енергията на недостатъчно добър и затова е сам. Аз обаче вярвам, че да си сам е право на личен избор. И това дали си във връзка или не, не влиза в работата на никой, както и не те определя какъв човек си. Това, че имаш връзка, не те прави по-добър от някой, който е избрал известно време или за постоянно да си бъде сам. Сигурна съм, че можеш да се сетиш за такива примери в живота си. Башар казва, че една от 7-те ни жизнено важни нужди е нуждата от свързване. Ако не си гледал видеото, в което говоря за тях, може да намериш линк за него в описанието под това видео. Това свързване обаче не е задължително да е с човек. Може да е с куче, с котка, с цвете, с природата, с Бог, с Вселената. Да си сам не означава, че не си интересен, а че уважаваш собствената си компания повече от това да си просто в нечия. Разбираш ли разликата? Време е да променим значението, което даваме на ситуациите в живота си, ако искаме да имаме позитивни преживявания. Това да си сам съвсем не означава, че трябва да си самотен. Обратното също важи. Предполагам, че ти се е случвало да се чувстваш самотно насред група от хора. На мен да. Тогава, това не е ли противоречие? В книгата си "8 правила в любовта" авторът Джей Шети обсъжда разликата между самота и това да бъдеш сам. Според него самотата възниква, когато искаш да се свържеш с някой, но по някаква причина не можеш. Докато това да си сам е целенасочен и осъзнат избор с цел да се опознаеш и да се чувстваш добре в собствената си компания. Башар от друга страна обръща голямо значение на важността всеки един от нас да разбере, че всички ние винаги сме свързани с всичко и с всеки във Вселената. И това чувство за самота е само илюзия. Че това чувство възниква, когато не вярваме, че сме свързани. Само че, за да се почувстваме несвързани, ние първо трябва да сме били свързани. Башар казва също, че ние никога не напускаме духовния свят. Дори и сега сме там, сънувайки, че не сме. Тоест, ако не сме свързани с всичко, което е Вселената или Бог, няма да можем да имаме каквото и да е преживяване. А щом сега гледаш това видео, значи, че имаш физическо преживяване, което означава, че си свързан с цялото творение. Чувството ти за самота възниква, когато не осъзнаваш тази свързаност. Обаче, аз сега ти напомням за това, за да нямаш повече причини да се чувстваш така. Освен ако това е твоето осъзнат и целенасочен избор, разбира се. Джей Шети предлага да се фокусираме върху собственото си емоционално и физическо здраве, като отделим качествено време да открием собствените си ценности и предпочитания. Ето няколко практични идеи, които лесно можеш да приложиш в живота си, когато изпитваш чувство на самота. Разбери какво обичаш да правиш сама. Да се разхождаш в парка, да ходиш на кино, да се храниш в ресторант, да готвиш. Отдели време да обръщаш внимание на начина, по който се чувстваш. Тук обаче не се включва времето, в което гледаш телевизия и висиш безцелно из социалните мрежи. Отбележи си в дневник всички дейности, в които ти е комфортно, когато си сама, и тези, в които изпитваш дискомфорт. След като го направиш, помисли и напиши отговор на въпроса "Защо?" И за двата варианта. Защо ти е комфортно да правиш нещо сама и защо не ти е комфортно да правиш друго? Целта на това упражнение е да осъзнаеш как точно прекараш времето си, когато си сама и как се чувстваш. Не можем да променим нещо, което не можем да измерим. Затова е важно да си водиш дневник за дейностите, които извършваш през деня. Това ще ти помогне да следиш напредъка си. След като започнеш да описваш тези дейности, започни едно по едно да правиш нещата, които ти носят дискомфорт, когато си сама. Например,
Ако започвайки това упражнение си записала, че не ти е комфортно да ходиш сама на ресторант, първо разбери защо това е така. Второ, направи си резервация и още тази седмица отиди и вечеряй в любимия си ресторант, но този път нека ни приятелки отиди сама. Също така, не взимай книга със себе си и дори може да оставиш телефона си вкъщи, за да не се изкушаваш да зяпаш в него цяла вечер, само и само да симулираш заетост, за да не се чувстваш неловко, когато седиш сама на масата. Вече усещам, че ти става търсене. Да, бе, ще си оставя телефона. И тогава, какво да правя, докато ям сама, хората около мен се забавляват в компания? Ето това е много добър въпрос и ще се радвам да използваш въображението си, за да измислиш хубав отговор. Може би един смислен разговор с сервитьора би било добро начало на вечерта ти. Когато преди години ми се наложи да пътувам по работа из страната и да отсядам сама в хотели и съответно да се храня сама, изпитвах силен дискомфорт от това, какво ще си кажат хората за мен. Това ме постави в много ограничена позиция да се храня сама в стаята си, което всъщност още повече засили чувството ми на дискомфорт от публични места. Затова един ден реших, че ще предприема действие напук на страха си. Отидох сама в една механа и си поръчах вечеря. Побъбрих си със сервитьора за забележителностите на града и докато чаках храната си, започнах да наблюдавам хората около себе си. Опитвах се да чуя дори най-отдалечения разговор. Сетих се, че някъде бях видяла или чула за една игра и реших да започна да играя сама в ума си. А именно, започнах да си измислям истории за хората около мен. Погледнах към съседната маса и се замислих. Какъв ли живот живеят тия хора? Какво ли работят? Този, с който са, какъв им е? Колега от работа, приятел, таен любовник, съпруг. На колко години са? Какво ли детство са имали? Как са били възпитавани? Дали са ги наказвали, като са били малки? Дали са били добри ученици? Какво издава този жест? Флиртуват ли или спорят за нещо? Толкова ми стана интересно, че не усетих кога времето излетя. Това упражнение ставаше все по-забавно и по-забавно, докато го играех сама със себе си в главата си. Всеки път, когато излизах да се храня сама, се забавлявах неописуемо със собствената си компания и развихреното си въображение. Тази игра започна да ми харесва толкова много, че нямах търпение отново да отида на ресторант. Сама. Ето така преодолях страха си да ходя на ресторанти без приятел. От тогава нямам никакво съпротивление да отида или да правя каквото и да е сама, защото с времето все повече оценявам и се радвам на собствената си компания и на факта, че така се опознавам все по-добре. Често чувам хората да се оправдават с това, че им е скучно, когато са сами и затова избягват да го правят. Само че според Башар няма скучна ситуация, а просто има отекчен ум. И ако на теб ти е скучно с теб си, как ще бъдеш интересна компания за някой друг? Помисли как би изглеждала тази ситуация от гледната точка на твоя партньор. Той би ли искал да е с теб, защото си отекчена и би искала той да те забавлява постоянно? Помисли върху това. Отговорността за твоето настроение си е лично твоя. За мен човешките взаимоотношения са място, на което може да се дадеш, да се споделиш, а не на което може да взимаш, да контролираш, да налагаш, да изискваш. Как би могъл да дадеш нещо, което нямаш? Затова отдели си достатъчно време, в което осъзнато да присъстваш в собствената си компания, за да разбереш какви са нуждите ти, приоритетите ти, ценностите ти, какво те кара да се смееш през сълзи, какво те натъжава. Разбери какво е важно за теб във всеки един етап от живота ти. Защото всички ние се променяме и съответно нашите приоритети и ценности. Опознай себе си. За да можеш, когато срещнеш вибрационно съвместим партньор, да можеш открито да му споделиш всичко това. И когато и той направи същото за теб,
От самото начало ще сте наясно какви са предпочитанията, ценностите, приоритетите и целите на другия. Така няма да губите време да предполагате и да се заблуждавате кой какво харесва. Обаче, когато не си наясно със себе си, ти лесно може да подведеш и себе си, и другия, а това не е окей. Затова използвай качествено времето със себе си, без значение дали си във връзка или не. Дори да имаш семейство с партньори и деца, това не ти пречи от време време да ходиш сама на вечеря или на кино, нали така? Времето прекарано насаме със себе си е много ценно. Не го подценявай и не го игнорирай. Отделяй време всеки ден, за да си обръщаш внимание, да се изследваш, да се наблюдаваш. Щом започнеш да се чувстваш комфортно със себе си, ще започнеш да изграждаш увереност. Тази увереност е важна във взаимоотношенията ни, защото ни помага свободно да говорим с някой, който харесваме, без отчаяно да търсим одобрението му или да се притесняваме от реакцията или мнението му. Когато не търсим чужда валидация относно своите избори или предпочитания, можем да оценим милите думи, изречени по наш адрес, без да ги тълкуваме погрешно, като флирт да речем, или пък да се влияем емоционално от тях. Не забравяй да действаш спрямо целите си, защото само така ти показваш кое и колко важно е това за теб. Ако не прекарваш достатъчно време със себе си, няма как да разбереш какви са целите ти и съответно няма да знаеш дали те съвпадат с тези на настоящия или на бъдещия ти партньор. И в заключение мога да кажа следното. Ние никога не сме отделени от цялото творение. Дори да имаме временни преживявания на осамотение и самота, ако не ги заклеймяваме, а ги използваме в наша полза, като им даваме позитивно значение, те ще се превърнат в поредното градивно стъпало от стълбата на живота ни. Но, ако дадем негативна дефиниция на това, че сме сами и се задълбочим в самосъжаление относно самотата, която изпитваме, това преживяване ще стане още по-голямо и по-неприятно. Защото това, върху което се фокусираш, расте. Затова използвай всеки момент, за да се свържеш още повече със себе си. Само така ще можеш да откриеш негативните убеждения, които имаш за себе си и да ги трансформираш положителни. А това ще те направи един по-свободен, самоовластен и щастлив човек. Благодаря ти, че сподели поредното пътешествие в страната на човешките взаимоотношения с мен. Ако това видео ти беше полезно, може да го споделиш с приятел, да го коментираш и да го харесаш. До скоро!